Когато злото се надига, трима мъже са готови да застанат на пътя му. Корпус за бързо реагиране. На много ниска цена. Експресно 10 лева ще ви струва. Третият случай, по който работим в момента, е да следим съпругът на една жена. Сигурен ли сте, че са ви разкрили? Да, на 100%, но... С какво точно се занимава съпругът ви? Защото имам усещането, че сте пропуснали да ми кажете нещо в предварителния разговор. Предлагам да спрем с печатането на фалшиви дипломи за 8 клас и да започнем да печатаме фалшиви евра. И какво? За нас ще работи най-известният майстор в страната. Pour moi, asperge la flamande. Завършила Лондонската художествена академия. Et moule marinière. И е цигани. Браво! Си треш ногтите! Този случай е сериозен и ще представлява голям интерес за полицията и прокуратурата. Те са фокусирани. За да разнищиме този случай по-бързо, да отидем при тази Георгиева и да я разпитаме по-подробно. Някой да ви е казал, че имате прекрасни ноздри? I'm sorry. Забранявам ти да се обаждаш на тази жена. Те са един. Червер! Нерес! Есатия! Те са смели. Деца! Камай! Те са умни. Някой иска да ме убие. Как разбрахте? Скузи! Те са бързи. Давай по-бързо. Добър ден! Диана Любенова, Мариан Вълев, Башар Рахал, Стойко Пеев. Стиги, идиот! Това вече преля чашата. Беги, боре! Хванете го! Корпус за бързо реагиране. Оттребахте ми котката! Спокойно! Нашите движения са премерени, котките винаги падат на крака. Дори да не паднат, имат 9 живота. 10 лева. От март само в кината. От Профилмс.